Аз съм Warcraft, сега сме в DC Night. В момента сервера е пуснат. Може да дойде. Има 7 човека. Да, това е спауна. Като напишете спауна. Няма титанки. Дай. Така. Това е спаунът. Доста ме кеф, според мен. Вишъл. Спаун ви е тук. Това тук е спаун джумпа. Може да видите, тук нали скачате, така. Така, първо е War Crates. Така, чай само да кажем. Така, и това е War Crates. Може би ще го подобрим малко. Ей тук. Да. Така. Това е от War Crates. Може да спечели 20к, Kit PvP, Kit Armor, 100к, $50 ранг и The Developer's Head. Да, това е. Само по-време. Така. Следващия ларп е War Drop Party. Чак първо да спомня. Така. Сега ще какво ще спомня. KPP. Так, и това е KPP. Про тройка с full мечи, аз шап 6 мечи 5 лева. Така, следващия ларп е Drop Party. Така. И това е Drop Party-то. Също е доста готино. Не според мен. Почти всички ларпове са по дизайн на It's Marvel. Ще има линк към канала в описанието. Да, това е. Това е War. Това е това. Drop Party, сега Warp Enchant. Това е Warp Enchant. Това значи Drop Party е отдолу, Warp Enchant е отгоре. И отгоре е Crates, мисля, че. Да, тук може да се енчантате до 30 левел. Ето. Тук също може да репервате. Тук се сложни амви, като се чупят да падат. Да не свършват и ние ще ги объркаме. Сега следващия ларп е End. Enda е много як. Вижте. Просто тук дупката. Аз и Смарофътъва сме направили. Това е за брадвите тук. Се видите. Друго мисля, че няма. Да, тук също има дупка. Ето. Така, скачате. Не може да скочите. Трябва да става джун. Ако не е задава джун, трябва да скочите от и тук, мисля, че. Не. Къде е тук? Да, и тук. Ей, тук има ляни, скачате и се хващате. Да, това е от Warpent. И тук може да вземете полшанка също. Файерка, страничка, спидка и хелтка. Сега Warp FPS. Warp FPS е според мен най-готиния Warp от всичките. Ще земята, шахматно. Тук дизайнът, отново казвам, всичките почти всички Warp са направени по дизайн на It's Marvel. И тук също може да се има полшанки. Следващия ларп е Warp Info. Мисля, че не е довършено. Не са довършено. Да, довършено е. Така. Така. Спонсорите Ben 105. Така, стафът. Owner It's Mario и Светло Gaming. Админите са BG Power, Rax и Hey Gosho. Нищо са с префекс на мод. Тук Deadpool, чат хелпърът са Deadpool BG, ще има още сигурно. И за да станете, нали, да ютубъри, ютубър плюс ютубър, трябва да направите ревю на сервера и да го пратим на скайпа Nigasbro. И тук може да спрете клипа на пауза и да прочетете правилата. Тук как се прави рез, но също да прочетете. Да, тази стая мисля, че не е довършена. Да.
да запуша, така. Следващия Warp лабиринт, извинете, лабиринт ева изходил, така. Това е лабиринт. Явно е променен, преди беше доста по-голям. И значи, ако видите един PC Gamer, BG мисля, че има и канал в YouTube, просто хейтейте го на Макс. Искам да го нахейтите, ако намерите. Канал му ще бъде в описанието. Мисля, че ако не го е стрелне. Да, това е Warp лабиринт, така. Извинете, малко съм болен. Това е за първия и втория. Да. Това е. Следващия Warp е Leaves. Ето тук, скачате. Скачате, застават се на тактиката. 4 листа. И Warp Shop, предпоследният за Warp. То също се получи доста добре. Ето тук. Тук табелите може би ще ги слагам след клипа. Да, това е от Warp Shop. И сега Warp Sprint. Доста добре се получи тук. Напряко можем да мисля, че. Да. Тук така. Да, тук не можем да го скоча. И тук като го минете. Ето тук. Така. Минавате тук. Скачате. Тук плажна малко. Лава. Тук и минавате. Минар. Да, хора. Да, това е. Ще отида на Крейт. Да отворя този ключ. Така. Ако отворим. И ще се падне. 20к. Идеално. Добре. Това е за това от клипа. Идвам да ви е харесал. И да, влизайте в сървъра. Търсим, мисля, че става там хелпери, чат хелпери, такива. Да, това от мен и чао.